Здравейте, здравейте! Аз съм Джамбо от Фотокафе с мъничко закъснение заради трафика в София. Ама случва се, колкото по-светло става, толкова по-рано започва да се прибират хората. Имам такова усещане. На гости ми е Ники Колев, Боци. Откъде излезе това Боци? То още от средното образование. Николай Колев, боцмана, мичмана. А оттам, от боцмана, боже. И накрая го съкратихме на Боци, защото по-лесно се пише и така ми бяха всички регистрации по форуми и така нататък. И обзето повечето хора даже не ми знаят името. Ами, това е така много интересен феномен, честно казано. Както се казва, да започнем от вратата за краката. Сега, за хората, които не го познават, Боци или Ники, айде, за по-лесно, както удобно, за които не го познават, него съм го кръстил като магиосника на чувствения портрет. Имаше един, всъщност личният ти сайт е No Portrait или... No Portrait ми е личният сайт и вече случай е професионален, комерциален, всичко на едно. Но реално всичко почна, No Portrait почна първата ми изложба, не портрети. Мислихме го, това име на сайта 2011-та беше на флаш още сайта и от много запитвания, идеи и прочее, накрая остана No Portrait, защото всичко друго ми изглеждаше стандартно. Тогава тък му беше зората на фотографи фамилията. Искаш да кажеш, че ти не си с фотографи фамилия? Нямам. Моята е по-така. Чувствам се разочарован. Добре, си говорим конкретно после за портретната фотография. Аз по принцип се запознах с тебе по малко други поводи. Запознахме се на разни обучения, да. Семинари, курсове, даже по едно време с шефа водехте, шефа на кафето, еми шефа на кафето, разбира се, водихте курс заедно и бях адски впечатлен от студиото, което си беше направил. Много дизайнерско. Още ли го поддържаш това студио? Тък му приключи, така да се каже, освежаващия ремонт. Той беше малко на сила, но напукаха ни една стена кумшиите всъщност. Трябваше да му правим ремонт на сила. Сега го да проключи. Освежено е, променени се декорите, но държа го, да. Въпреки трудните години тук, последните 2-3, държа се го и успях да го обновя и обзето, поради липса на време, все по-често снимам аз там. Мисъл, арт нещата си вече няма много време да ходя на далечни красиви локации и затова почнах да ползвам студиото. Добре, от колко време се занимаваш с фотография? 2010-та, вече 12 години станаха, да. Вече ме е срам да кажа, че си ставам стар явно. Но да, 2010-та хванах цифров апарат, по-сериозно и така на майтап, на майтап. Цифров апарат, т.е. ти не си като мен от дърта кучета, които сме почнали на лента. Освен, нали, на баща ми смяна 8, но сигурно ми е дал да правя няколко снимки, ако това се брои. Иначе си почнах с един цифров Pentax, разбира се, първата ми камера, KHX. Тамам беше излязъл пресен. И до ден днешен, нали, винаги имам един Pentax така и лентов. Просто първата любов, нали, знаеш как е. Първата любов си е Pentax. Да. Добре. Аз имам спомене, че ти успя да преминеш през доста марки, значи беше Pentax, всичко после съм Sony. Всичко съм пробвал, че дори професионално работил с почти всички марки, с малки изключения. Май Nikon не си? Абе, 6 месеца, ама просто тято това не може да се прави. Не се залюбихме с Nikon-а. Имахме Nikon. Точно когато реших, че снимам и сватби, нали, и по-сериозно събития, екшен и прочие неща, за които ще ми трябва добър автофокус. Решихме да пробваме Nikon, но толкова 6 месеца издържах с Nikon и... Какъв модел пробва, че ми е интересно? D600 и D610. Ма чеки малко сега, това са любителските камери. Това беше full frame, първият full frame на Nikon с 139 точков или колко автофокус. И D700 също, но тогава D700 беше по-зле сякаш дори като автофокус от D610 там с апгрейда с проблемите с затвора. D3 също и D4 съм снимал, но те са да, това си класически. Тежки камери. И до ден днешен тези камери, аз една от втората ми камера беше едно DS, първия full frame на Canon. За снимки в парка и за сесии горе-долу беше добре, но за много носене тежи. Принципно така, ама
Може би на мене, понеже съм малко така по-обемен човек и заради това така ми се случват нещата. Шефът ти отпуска повече яде, на мен даже като е по-малко и съответно на по-леки карти. Добре, сега какво започна първо като фотография? Ми е един месец с всичко, нали, почваш птички, пчелички, приятели, приятелки и спряхме на приятелки всъщност. И като цяло на портрета, но в началото бях с един китов обектив и нещо не ми изглеждаше толкова готини нещата. И затова пробвах и пейзаж, всъщност всичко пробвах, нали. В началото четеш, още не бях отварял фотошопа даже. Така. Четеш, първите снимки почнах да ги правя, първите портрети с един Pentax 50 на 1.7, там някой M или A серията. От старите ръчнов. Да, да. Което имаше красиво буке, само на отворена бленда, после едно там шестоъгълник, седмоъгълник не беше най... естетски обектив в последствие, но с него почнах да снимам, нали, открих, отворих очите с по-светла оптика. И после вече почнах да сменям тела, апарати. Имал съм два пъти Nikon, изгледах те и D90 съм имал. Това ми беше втори апарат след Pentax-а, но пак точно просто цветовете на Nikon не са моето нещо. Просто алгоритмите им за цвят, за кожа най-вече, за цвета на кожата не ми, до ден днешни ми харесват. И сега от време на време пробвам да снимам с Z-сериите. Не мога да се залюбим с тях. Някакво въпрос на свикване е може би цялата тази работа. Какво снима? Спомняш ли какво снима първо? В мисъл, към какво се насочи? То ти каза портрет, пейзаж... Ами купих си един макро обектив, когато си взех Канона, с идеята, че сними портрет и макро. Обаче нещо не ми се получиха макро снимките. Всичко мърдаше, светлината не изглеждаше така, както я виждах, нали, когато се учиш. И то 100 на 2.8 макро си го ползвах основно за портрети. И оттам тръгна. И оттам тръгна сериозно вече с портрети, защото вече той имаше много красиво буке. Интересен беше обектив. Това беше Токина всъщност, не някакъв друг. Беше Токина. Наследника на тази легендарната букина, дето беше 90 на 2.5 или нещо такова беше там. Следващото всъщност, да, 100 май беше. Токина 100 мм макро, една метална тежка Токина. А 2.8 с 4 години някъде я ползвах с Канон. Аз в интерес на истината, когато се занимавах с сватба фотография, но това е до 2009 година, да. Значи преди ти да започнеш. Ти си свършил, когато аз съм почнал, да. Тогава снимах с 105 макрото, което е на Nikon. Ако си го спомнеш, този макрообектив. Няколко красиви портрети, да, също. Но не бих казал, че е с най-красивото буке, честно казано. Заради това си бях взел един Zeiss 85 на 1.4 от тези ръчнофокусните, ако си ги спомнеш като модели. Аз имах на 1.8 едно малко Zeiss. Не, това са от тия... Дето прилича на лимитет на Pentax. Не, по-големите буки. Голям беше на 85-ца и на Симон последната пред той, понеже, нали, Симон Вратарян му беше последната сватба, която заснех. И си казах, ще заснема арменска сватба, щом се снима и край до тук. Та пред Народния театър ги снимах и много хубаво си мажа, обаче много бавно с ръчния фокус. За бързи събития не си върши. Все още нося един Helios, когато знам, че ще имам време за сесия на сватбите. Какъв Helios? От тия новите? Да, новия 8.5 на 1.5, който леко върти букето. Имах и там и втората версия от едно време, която беше месингова. Помня, че са търкали на един асфалт даже. И нищо и нямаше. Но новия е подобрен от гледна точка на аберации. Хало ефектът е много засилен там на 1.5 бленда. Та новия е доста по-добре се представя оптически. Също толкова тегав за фокусиране, но като цяло красиви резултати, дори също слънцето. Ето също. Покажем малко снимки. То само с него е тук един кадър се сложил, но ето един кадър с... Това малко ми прилича на 5 сво, бе. Ми не, това е 8.5 на 1.5. Таман дойдоха новите бройки, нали, в България вече. Абе, май с него ли имаше проблеми на Z-ките, с Зенитара ли имаше проблем? Не с Хелиоса, нямаше. С Зенитара на 1.4 не щеше да го възприеме Никона. Аз и с него, то дето е стандартно 8.5 на 1.4, той беше по-маничък, по-къс. И него го пробвах, но той си е по-съвременен обектив, не с тези криви лещи. Нали, това въртяното буке е много готино, което ме навежда на мисълта, може би по-нататък. Ти носиш ли си с Pentax снимките? Сега ще покажем няколко. Мисля, че има тук някой друг кадър, защото ти каза чувствени и аз... Естествено.
Даже съм... Нали предаването е неформално в крайна сметка? Ето тук Елена каза, поздрави на Боци, дай пак да направим нещо заедно. Ми айде да, аз не съм правил от миналата година, от това време уъркшоп. Просто нещо от последните години и вече с малко дете, знаеш, много, много изчезна свободното време, да не кажа, че никак го няма. Ето пет свалите, да, плюс двойна експонация обаче тук. Това всичкото е с Pentax. Значи почти всичките пет свали съм ги съм снимал с тях на Pentax. Красива това комбинация. Помниш ли кой е 85-тицата ли? Не, това е 58. А, 58, да, защото ти на, ако го сложиш на APS-C не се ли губи малко? Не, не, или това е сака едното? А иначе са APS-C и 5 свалите наистина губиш. Много се губи, защото то... Много изяждаме от букето като... Да, и както казваме, в повечето случаи при 5 свалите не трябва да кадрираме както трябва, защото... Там само център. Гоним център, защото аз всъщност, ето, признаеш, че си имах основно в квадрат. Квадратния да. Формат ми беше любим, обаче с пет свалите, като кадрираш квадрат и то всичко изчезва. И не се получава на такъв ефект. Красивото, да. Таща неща започнах тогава, покрай тея пет свали, да си обичам три вторите и другото, което така наложи да мина отново на три втори и вече и на вертикални кадри, което тук срам не срам от две години доста често снимам. Най-вече, защото с 8.5 няма място и като обърнеш, не знаеш, че е малко по-добре. Та почнах да правя много често и по-близки вертикални кадри заради липсата на място, особено... Да, да видим някой друг. Ето следващия пет свал, пак двойна експонация. Тук два кадъра на слагане с Pentax-а. И тук това, което сте ползвали за корица, мисля, че беше тук някъде черно-белия. Да. То просто цветно нямаше цвят, затова реших да го правя черно-бял. Ти нещо като когато един кадър не става за нищо. Добрата сега, стара класика. Кажи, че е снимано с Никон тогава, нали? Не ти харесват Никон. Не, с Pentax. Просто беше вече залеза си отишъл и изтървахме залеза. Всъщност тази е... Тръгнахме за залез, ама докато намерим къде да снимем и свърши залеза. Това между другото, Васко Николов казват, нали, аз съм правил с макропортрети, обаче бързо отказах, защото макрото е много детайлно и всички пъпки се вижда. Да, както се казва, имали сме го този израз, че този обектив е толкова остър, че тя си направи на другия ден среща с кожния доктор. Тея проблема е и до ден днешен ги има с булките и... Всички искат там остри обективи от край до край. Аз чуя как да ме е по-мек обектива. И защото... как да го омажеш. Да, и как да го омажа и винаги хората са по-щастливи от това. И съответно напоследък, поне преди имах време, знаеш, един-два кадъра, яко ретуш, техники за ретуш, по 2, по 3 часа занимавка. Сега Lightroom-а и много така елементарни неща на Photoshop. Цветови корекции, почти всичко минава през Lightroom, Photoshop, ако трябва Liquify, ако трябва нещо там да се зачисти. Отдавна бавните, сложни и добри техники, не остава време за тях да ги прилагам. Просто мисля, че вече те мързи. Ебе, и това е възможно. Сега, има го. Сигурно. Ето тук, понеже снимахме последно при няколко дена, тук, тук е 10 минути на кадър, няма време за... Това е с 8.5 е всичко снимано. Ето вертикални кадри, пак поради липса на място. 8-5. Ето тук вече съм позамазал, но ето всякакви други техники само и само после да работиш по-малко. Всъщност си двойната експонация, нали, може да се направиш предполагаме на Photoshop и вече всеки може, сравнително лесно е, но ми е по-голяма тръпка нещата. И винаги това съм си казал, защо на фотокаметери има двойна експонация? И има мулти, хайде. Да, добре, мулти експонация, както имаш на времето в старите лентови фотокамери. При положение, че в момента просто на два леера на Photoshop и така или иначе изображението дигитализирано, това не е лента. Факт. Факт. И дори като снимах на лента аз, всичко минаваше от след скенера, после пак през Photoshop. Така че моето снимане на лента е просто тръпката от това да нямаш светомер. В смисъл да мериш дали с телефона, дали с светомер, да нямаш светомер в камерата, имам предвид. И така малко да мислиш повече. Това много ме научи, нали, да пестим кадри. Тук Симеон Колев казва една стара истина, която моят преподавател в НАТФИС Яцк Тодоров лека му пръст каза. Слагаш един тюл пред обектива. Его да. И си в... Не тюл, но... Чуропогашника на жената си. Да, да рече. Хубав чуропогашник, върши работа.
най-добре да не с телесен цвят. Значи той израза буквално беше лафа, който го каза Яцек. Буквално звучеше така. Кодък направили Vision, T-серията, супер качествен 500 ISO, динамика, всичко. Използваме праймове на Zeiss, които сме сложили на супер камера отпред и накрая, нали, идва маската оператор и опъваме един чорап. Венци, тук да една чуя, че той ще набие. Той винаги, нали, естетика, обективи, скъпи, всичко буке, така и накрая аз си мажа както... Къде през мръсно стъкло, къде през... Да, факт, един от най-красивите ми неща са с... Не най-некачествените обективи, но да, с най-много оптични недостатъци и прочие. Ами, колеги, после като питате защо, понеже ли аз се занимавам с правене на ревюта и ги опъвам тук на скалата и гледам от край до край и гледам MTF криви и се възхищаваме как са хоризонтални. Добре, и после казвате ме обектива 6000 лева. Еми... Чурпогашник е 2-3 лева. Вече е по-скъп. Значи 6000 лева имате, да, обектив, който дори на 1.4, оня ден пробвах 24 на 1.4 и то ще е качуроковален обектив и в края и в средата беше почти да. Идентичен. Добре, еми, хубаво. Аз изпълням за лимите царята на Pentax, понеже знам, че ти е като първата да. Любов. Прословутия 77, мисля, че беше. Да, тук е дето го дали на японския там майстор на портрета и той го върнал след две седмици и казал, то обектив за нищо не става. Абсолютно не е красив. Как става, бе, ми, защото вика остър. Няма стигматизъм. Няма стигматизъм, няма абарации, да. Няма нищо, няма това и те, заради това се върнали към чертожните дъски, така че портретните обективи. А между другото, поне следващата седмица ти спомена първо за макро. Ти си подготви снимки тук да си покажеш, ето, аз докато спамя хората. Чакай, търсиме сега 7-7. Ето лимите, 7-7 да. Веднага. Та другата седмица, Анито. Анито, да, лавандулки ли са това или не, папрати? Това, това е нещо там намерено. Даже не знам какво е, но в една ябълкова градина. Лавандулки ни бяха станали. Това е ранен май. Таман цъфтят ябълките. Може би е сега това време. Тук да. Е някой мой уъркшоп в Пловдив, помня, че бяхме на гребната, всички знаят и си личи. Това си е 7-7. Ето пак 7-7, но тук вече 7-7 на кроп. Тук даже отворената бледа е леко недостатък, защото тя бризички отзади, само аз знам, че са бризички. Нали? Но тук пак с Pentax и с едно стъкло, мисля, че съм снимал тук намокрено. Това не беше ли част от студиото? Да, да, и сега е по-различно, да, все още съществува. Добре, ти го деднеш това осветление, знаеш ли просто се появи в момента? Е, не, винаги, в смисъл, то, знаеш, слънцето всяка... То си върти по определен точно начин. Така и всеки месец е по различен начин, нали, измества се. Но в общи дни си знаеш пролета, лято, по кое време пече, се случват тези зайчета. В момента също, когато мога, спестяваме най-малкото една лампа на тераста или нещо друго. Защото на последните две години се вали като реша да снимам студиото и все трябва да си правим слънцето с собствени средства. Аз заради това сега съм се насочил към новите Godox, които имитират Dead Light S60. Е, аз имам S30. Еми, ето, ама аз си вземе S60, защото... Вече има S60, аз като си го купувах, но аз имам F150, нали, 200 ватовите... Вече имам 4 LED Godox и сега се търся пак или ще си взема този прожекционния обектив, който е за S30-S60, или ще видим. Тоест, лека по лека ти от импулсно осветление почва да заминаш към ами, леко осветление. Половината ми студио, честно казвам, ползвам само с постоянно. Точно заради това, защото всякакви зайчета, сенки, много по-лесно, по-бързо ги правя и ги виждам, отколкото тестовете с импулсното. Особено с неща, които не виждат с сенките, става дума, с отражение и прочие. По-бързо го уреди осветлението. Все като нямаш време, 3-4 лампи за нула време. Импулсното си го държа за чисто студио, не класическото студио, фонови системи. Там също вкарваме интериор за снимки. И всъщност недостатъка все още, че не е достатъчно мощно постоянното осветление. Да, точно това е, че фактически импулсното ти дава едни... Ама пък на отворени се получават. Да. На времето имаше така на едно събитие. Бях на програмисти, показахме осветление. Не знам, що ме показахме осветление, студио. И той казваше, добре, как тук на фона мога да направя буке? Казвам, човек, отзад имаш бял фон, равен. Ти какво буке искаш да постигнеш? Нали? Но сега с навлизането на... диодното осветление, да, дигаме става малко вече, ИСО-то, поотваряме малко диафрагмата и сме в джаз. Става лесно, даже вече не са от 100-200, на... сега вече има обективи 1.8.2, сравнително достъпни, лесни за употреба, хората ги имат почти всеки фотограф.
Та е лесно с дионото. Най-вече лесно за начинаещо, което не знаеш. Нито им дължината на импулса им е ясна, нито скоростта на затвора, синхрони и така нататък. Хората просто искат да си светнат, да го видят и така си го нагласят. И дори на обученията напоследък почти всичко минава на импулсно и аз, на постоянно. Аз им обяснявам импулсно. Хората са сте, особено от женската част, нали, от аудиторията. Тя се стряска от тези цифри и технически параметри. Та в общи линии импулсното е... Виждам, че и в студио си го ползват там всички мами фотографки и така нататък. Предият вече само постоянно, да. Еми, аз продължавам да си ползвам импулсното, както виждам, на маса съм си сгубил да снимам нещата за музея. Аз, примерно, като ходя по сватби, по събития, винаги да няма изненада, поне 600 вата. Носиш в багажника на колата. Да, няма как без импулсно, само за сериозни работи, като стане много тъмно, като трябва затвора на бленда, трябва дълбочина, няма как. Импулсното за фотографията все още си е... Да, и плюс това те освобождава малко от да снимаш от ръка. Е, да. Защото една 125 на всичко... една 160 до 200 при някои камери си го имаш. Само ако си с тежко средна форматна камера... Е, тогава вече. Да, удобно е стативчето, полека, спокойно. То е всъщност... Всеки с опит, знаеш, че си го реди втория опит. Аз отдавна светомерам и там и флашметъра. Даже не знам къде се запитам. Ти убиваш всичко. Без до сега обяснявам на хората колко е полезно да имаш светломер. Ти идваш тук, о, няма такова нещо. Еми, нали, така, знаеш, аз съм го ползвал само да показвам на хората как се работи. Реално, един-два пъти на терен, нали, когато си го купих да оправдава парите, ай сега тук пробваме. С светомера беше така. После вече... Държах си го като снимах и на лента и сега като и телефона му работи като светомер, те реално вече не съм го ползвал. Има, в смисъл, надявам се след месец малко да те опровърга. Има един проект, който работим с фотокафе, ще го кажа след може би две седмици някъде. Ще повдигнем завесата. Тръгна да говоря за макрофотография. Следващата седмица ще говорим за макрофотография, първи стъпки в макрофотографията. Така че ще намесим обективите. Ти снимаш с Canon в момента. Да, R6. Еми, значи, прословутия обектив 100 макро RF на Canon. Голям е, но не е хубаво. Който е с ония специфичния пръстен за правене на това. Те, нали, Sony имаха един 100 STF, ли, какъв беше STM, STF, който може така да го прави като телефон, го прави като телефон. Да бъдем точни. да няма... Общо взето, пак може да се върнат макрообективите, кефти, т.е. Да. Първо си снимаш пръстенчето и после върткаш пръстенчето и правиш бокенца. Двойно предназначение. Мисъл, е готино, защото аз пръстените, това ми е, моите пръстенци са малко по-далече, защото нямам толкова по-фокус. Имаш ли сватбени снимки? Има много, но тук не съм отделил. Тук не си отделил, няма проблем. Мога ти отворя. Да, ако искаш, не. Дай да продължим с портрета, защото за мен е любима тема портретната фотография. Как работиш с моделите? Смисъл, как ги намираш? Как се свързваш с тях? Имаше момент, в който те се свързват с тях? Това трябваше да питаш преди 6-7 години, защото сега те се свързват с мен. И обзето, аз нямам време и обзето... Е... Как беше в началото? Как беше в началото? Знаеш, че всеки си има различно чувство за естетика и красота. Та, в общи линии, моето чувство така за естетика и за красиво женско лице беше по-различно. И като цяло тази класическа женска красота не бях фен. Mm-hmm. И не бяха много стандартни снимките. Аз затова като цяло студената фотография, затворените бленди, нещо, което е лесно, перфектно и да, има израз, има всичко. Технически перфектно, нещо, не знам. Писано е да гледам, може би, такива кадри. Затова винаги търся и недостатъците в обективите, по-интересните лица, по-различните. Та в общи линии всичко беше в началото от кръга с приятели, приятелки и така нататък. Почваме да снимаме от някъде. И впоследствие, като имаш хубави снимки, е много лесно да покажеш портфолио и да... Аз бях много труден с общуването в началото. А всъщност и ти вече знаеш, предполагам, че... По-голямата част от работата с портрет фотография реално е диалога с модела, с човека, който си решил да снимаш, независимо дали е красива девойка, някоя баба или булките напоследък. Общуването и диалога са най-важни. Обзето, колкото по-добре познаваш човека от среща, толкова повече можеш да извадиш и да покажеш с фотографията. И това, което пак то е леко изтъркано, но реално това, което искаш да покажеш, е невидимо за очите. И обзето се опитваш да го извадиш, къде с думи, къде с разкази. Да, съобщуване. Всичко ти е въпрос, е? Началото беше трудно, тъпихме кафета,
сега е много по-лесно. Вече много по-лесно преценявам хората, по-лесно добиря ъгъл и предпочиташ все пак някаква първоначална среща да имате, да ако малко... Ако ще е нещо сериозно, искаме да изкараме топ, да. Или почти винаги първият път казвам, че е по-скоро тест. И след това са първи тестови кадри, които съм отделил тук и които показах. Без черопогашник, с някакво фолио и с малко по-плътно фолио, не черопогашник, фолио е в случая, такова кухненско. И едно класическо със стандартно осветление. Тук всичко е изкуствено светлина. За съжаление, пак нямаше слънце, не стигаше. Тук има слънце на края, на контра. Тук е просто е прозорец. Но това беше първа сесия за тест. Останах много доволен, защото лесно се разбрахме. Момичето е актриса, добре позира. Ще работим и за бъдеще. Предполага. Това беше от типа ТФП или си беше ангажимент? Сериозно? Не, ТФП по-скоро. ТФП си беше. Мина ли периода на ТФП? Ами, на мен ми се смисъл, аз май никога не съм, освен първите там 2010, 11, 12, когато Фейсбукът аман тръгваше и по-скоро пак познат на позната, нали, по един други канали си намирахме интересните модели или някой снимал някой и после половин България портрети фотография снимат. Но сега не знам дали се случват нещата. Гледам, че има някакви групи в Фейсбук, но дали работят... Реално аз, кога трябва да работя нещо, нали, проект комерциален, търся платени модели, с които съм спокоен, че свършим работа и win-win. Всички си получават тяхното. Гримьори, нали, вече се изграждаш база, стилисти, контакти, гримьори и прочие неща. Когато снимам за кеф, прибягвам вече до познати мои приятелки или сега някой път до някой ново лице, просто нямам време. Тая година реших, че в февруари-март ще снимам много, успях да направя тази сесия, то чак април. Толкова за тъфа пъто при мене. В общинето тук, дори сега като погледна снимките, са на 4-5 лица, които съм успял да снимам. И просто някой път ги снимам по един, по два пъти. И понеже казах, че нямам вече много време, гледам да направя нещо различно в студиото, различни цветове, различно усещане, различна светлина дори, за различно настроение. Как започна с идеята с двойната експозиция? Ами, на лента ми се е получавал като грешка. Не знаеш, като забравиш да превъртиш на средноформатната и штракнеш два пъти. Е, средноформатна, малко трудно да забравиш да превъртиш, защото те в повече случаи са свързани с някаква автоматика, освен ако не е някой много античен. Киев имах един-два, дето все нещо, не, все едната касета не работеше, трябваше три, едната да ти работи, едната пуска сляна, другата ги застъпва. Та в общи линии, нали, и всъщност една фотографка, която много гледах, Мариам Сичинава, японска, която правеше страхотни double exposure на лента. Има и уникални кадри. И така идеята ме впечатли. В моето време имаше, даже мисля, че една българка, не мога да сетя името, която правеше вече дигитални фотошоп неща, също много красиви. И разбира се, в Pentax-а видях, че освен двойна, може да е до 999 кадъра. Добре, аз си спомням, веднъж бяхме ходили на мелничките. Да, и мелничките, там си хори да. Там снимаше със среден формат камера, да. Но там си снимаше наистина двойната експозиция в реално време. Тоест, всичките двойни мои са в реално време. В смисъл, аз нямам с фотошоп двойна. Следния, нали, бяхме се... Не. Това за мен вече не губи се, ето те една двойна. Губи се ефекта, поне за мен. В смисъл, първо заради времето, после за обработка. Общо взето ретуша ми е кожа, малко повече цвят и разбира се някои цветове за сметка на други, приливания, за да направя по-добра цветова хармония. Та в общи линии всички тези светлинни ефекти, всичко това е благодарение на мулти-експожър. Като за портрети повече от три кадъра трудно се получава. Вече губиме лицето или човека в кадъра. И почти винаги съм свикнал, винаги първо ми е човека, след това гоня втория кадър, като най-вече гоня светлинки. Ето тук е един емблематичен кадър, който повечето хора го знаят. Слънце и две лампи икейски буквално и пак двойна експонация. В общи линии много често двойната експонация помага, когато снимаш някакво грозно място или приемаш много малко красива част, искаш да направиш по-широк кадър. Снимаш близко най-хубавото нещо и после втория кадър ползваш да запълниш грозното пространство, дали с дефокус, дали с фокус. Предимството, нали, когато работим съвременни цифрови камери, че ти виждаш реално първия кадър, дали черно-бяло, дали поне
някакъв начин на лайв-вюто, но, но виждаш го. По този го начин вече можеш да кадрираш абсолютно втория кадър. Правиш перфектни композиции и съответно можеш да си ги строиш, да си ги лепиш и така нататък. Има много режими на двойна импланация в съвременните камери. Почти всяка среден клас и нагоре и висок клас камера поддържат такива режими. С изключение на Sony, нали, това е една от причините не да не харесвам Sony, като цяло да не снимам вече с Sony. Липсата на някои фотографски класически инструменти, като това. Тук сигурно имам някой сонешки кадър. Аз сега гледам, че съм оставил много малко двойни експонации. Нещо? Ето тук още една с Pentax. Тук пак беше... Тук ходихме за изгрев, ама не знаеш, че аз много трудно ставам за изгрев. Забелязал съм, че трудно ставаш с... Те изгревите не ми се получават и краси ме мъчи и това... Сигурно затова не снимам пейзажи, сега разбираш. Защото девойките те след обед са по-активни, отколкото рано сутрин. Е, и те не стават също. Да. Сутрин. Имам един-два изгреви с модели, нали, рано ставащи, но това е по-скоро изключение. Или по-скоро сте били на купон до късно, да, и сте казали я да... Айде да снимам и да лягам. Да, в общи линии това е варианта. Тук къде имаш още една, май тази двойна експонация ли? Да, тук има някакво наслагване. Гледам. С Pentax-а. Добре, е, не ги... Това, пак война, два кадъра. Това. Да. Това е снимал с Fuji всъщност. Е, това. Другите две са с Pentax. Това с Fuji с... То е стандартни 18-55-284. Китовата мазачка. Китак, да. Това Fuji ми го даваха за теста, но ми го даваха с 56 на 1.2 китови. И там няма място пак за 56 на 1.2. И щеш не щеш, снимаш. И затова снимах и много такива контрастни неща. Точно заради... Ето това също е скитовия. От същия изгрев, нищо вече е почти обед. Ето не си ли, но... че е изгрев? Да, от същия обед така. Реално, работа с светлината ти позволява да снимаш на всякакви бленди и да правиш красиви неща. Така че не се плашим от затворени бленди. Плаши се, когато е мъгливо, когато е плоско осветлението, когато е скучно. Ето шефа казва да пробваш Lens Baby 3 от 28, там ефекта на двойната експонация идва от самия обектив. Ще ти го обясна, те поне с... като револвер се въртат и като не го завъртиш както трябва и се получават едни шантави неща. И тя понеже е с Olympus и идва малко дълъг то обектив. А 28 си идва в 50-ка. 56-ца. Да, 56. Така че за по-голяма матрица ще... Ще е чудесно. А всъщност то ще я покрие, няма да... Бе, трябва да погледнеш, вижте тук, иначе винитира. Ще взема се покажа неподготвен, защото той може да е правен за голяма матрица или за APS-C, пък да си покрива без проблем. Тя е с малка. Да, да, някой... Не, то за 4-3 няма проблем, идеята да ще покрие 35 мм. Ще проверя и ще го кажа как е точно. Защото сега на безогледалката на канала може да закачиме всичко реално. Преходници има за всичко, така че... Това е предимство на безогледалките, аз пък покрай пецвелите започнах да снимам на безфокус. Абстрактна фотография. Да, защото има интересно боке и много готи неща. Аз, за разлика от те, по отношение на хората, занимавал съм с модна фотография в периода 94-98 година, в най-мутренските времена, както се казва. Та съм... Добре, няма да казвам как са нещата. И оттам станах социопат, не искам да снимам хора. Трудно се пречупвам в разговор с хора. Имам чувство, че като трябва да снимам мас фотосесия, тук си имам бутилка уиски, дето да... Аз бях лесен. Дето да е за мене, не за модела. Имам даже една случка с една приятелка, съученица има от първи, втори, трети клас. И сме в Трявна, в някакво кафене и виждам се някакво супер интересно девойче. За мене няма шанс да отида да го заборя. Смисъл, твърде много ми беше срамта, пращах така се по някой друг за агент да ги оговаря. Те ми показват портфолио всичко, те обзето ползвах си. Имах си агенти. Да, така беше в началото. При да се появи вече Фейсбука, почнем да си пишеме и там вече Фейсбука нещата са. Ще виждат снимки, пишат и коментари. Това и там лесно се случват нещата. После преглеждаш портфолиото, лицата, виждаш, харесват ти лице. И обзето, когато си по-добър фотограф, лесно се съгласяват хората да ги снимаш. И дори такива по-зрели и възрастни жени, което за мен е предизвикателство и интересно, защото винаги, поне за мен, от повече е живял един човек, толкова повече може да покажеш и да разкажеш с фотографията. Повече такива хора им е странно да иска някой да ги снима, да им прави така класически портрети. В общи линии
вече имам портфолио много такива портрети и лесно се убеждават дори такива хора. Да, то е хубаво да се правят, защото, как да ти кажа, то в момента отваряш обектива, диафрагмата на Макс, да е на някакво размазано фонче отзад. И готово. И имаш готова снимка. Даже слагаш 5 инстаграмски филтъра. Абсолютно. И даже с телефона вече това се случва. Не ти трябва и обектив. Има го, да, и с телефона. За съжаление, разни софтуери се омазват. Та затова съм казал, че винаги много по-трудно е да заснемеш точно средната възраст. Да, защото много старите хора, особено тия деца с бърчкане, те пък са ужасно благодатни. Едно остро осветление, бърчките да изпътне, да, един остър обектив и си в джаза, докато... Всъщност, аз, да. Заради това гледам, аз да съм зад твоето апарата, защото се искат да ме снимат. Не, те искаха гол да ме снимат. Може да кажеш като Дионис. И такива предложения съм получавал. Ти си бил на фотовакансии. Да, не е на фотовакансия. Не беше на фотовакансия това нещо. Но е интересно. Добре. Сега, на тебе не ти е само това комерциалното, т.е. с което си изкарваш парите. Сватбите в момента са... Да, може би един от основните или... Значи, или гледаш да ги избягваш? Не гледам да ги избягвам, гледам да си подбирам клиентите, че знаеш, че съм скаран с поп-фолка и с кичен. Да. И обзето около себе, че там отиват нещата много. Се опитвам да избегна такава сватба, но пак една в годината се появява такава някой скрита лимонка, клиент, и успявате изненада така неприятно вечерта в ресторанта. Но като цяло сватбите ми 40-50% от доходите... Комерциални сесии, допреди имаше много обучение, но COVID-а реално спрях да се ядосвам за това. Като казахме с обученията, по принцип някои хора смятат, че е много лесно да се стане преподавател. Общо взето изкарват един курс по фотографии и след два месеца започват да говорят за фотография. Курс по фотография, което ми се вижда. Имаше го този момент. Адски странно, не знам, надявам се, че отпаднаха. COVID-а мисля, че ги отся. И не само този тип лектори, преподаватели, а до голяма степен и хора, които се опитват да професионално си изкарват прехраната с фотография, но чисто точно едно апаратче с обектива, светкавичката, курса и директно влизаме в джаза. Си знаеш някои неща, особено комерциалната фотография, рекламната фотография са доста отговорни и изисква да имаш доста опит и знания. И опитът помага. Всъщност на мен, примерно, ето... Чувствените портрети много ми помагат за буките. Кажеш портрети, да пуснем да разглеждаме снимки, докато си го има. Аз това ти как да пуснем на Слайд Шоу, защото ще забравя да цъкам. Да. А пък ние ще си говорим разни неща отгоре. Ето, пускаме и тия. И даже ние какво е да ще се виждаме, или ето къдолу ще се сложим да се виждаме. Не сме най-красивите, но няма лошо да се виждаме. Това ми прилича малко като естетиката на 30-те години. Ми и това е такова джаз. Поне джаз беше музиката за фон. Тази рокля. Чакай, много бързо се сменят. Ще ги забавим малко. Команда Options L. Забрах командата. 5 секунди. 10. То няма по-бавно. Дан. И пускам от начало. Айде. Да. Сега. Винаги сме се виждали, ти имам чувство, че си същия... С извинение за израза, техно на ниското мене. Оф, мани. Да. Обичаш... Сега жена ми малко ме озъртява. За мен е бюджет, не мога да ходи само за техника. Сега една алфа тук тръгнахме. Пак го флял го някъде друга ден, не точно за семейството, но като цяло малко се озъптих с обективите, преразпродавал голяма част от не само оптиката, портретната колекция. Принципно в смисъл компютърна техника, с която работиш, да, с пултовете. Аз от тебе за първи път видях Лупедек системата, да, която е... Вече съм с две, една не стига. Вече с две ти така... Не, как... просто една вкъщи, една в студиото, за да не ги размъквам. Или като хоря някъде почивки, по сватби. Една вече държа, да се каже, винаги под ръка. Още ли си с голямата или използваш малката? Не, голямата. Та малката... Малката не мога да разбера и аз честно казвам. Имам чувство, че ми е по-бавно и по-сложно. Голямата всички бутони съм изнесли, за Lightroom е повече от перфектна. Да, няма лак на съвременните компютри, независимо дали са на Windows или на Mac. Ето пак Helios. Да, в общи линии с тях си спестих двойно времето ми намаля за обработка на, примерно, сватба или някакво по-дълго комерциално събитие. Точно двойно. Засичал съм горе-долу колко снимки правя нормално без конзола, с мишката и клавиатурата и колко с конзолата.
конзолата и на мен е много ме кефи. Подарък ми е от шефа. Направо си бях глътнал граматиката, когато е домъкна в къщи. Да, хубав подарък. Хубав подарък. Нямаше как да я набия, нали? Ама... Но си е ползвам, ползвам си я с кеф. Правил съм едно предаване за нея. Ако наистина занимавате с обработка на голям масив от изображения и Lightroom, това е перфектният инструмент, както се казва. След добрия дисплей, конзолата е много важна. Ти като казваш добрия дисплей, знаеш какво се сблъскам непрекъснато? Масово хората не си калибрират дисплеите и не мога да им го обясна. Дори и добри фотографии. Да, и ми адски необяснимо защо не си калибрират. Ама, както иде. Всъщност, да, аз го калибрирам обжето, защото вече ме мързи, но обжето поне един път в годината калибрирам всички дисплеи на двата лаптопа, външния дисплей. Минавам ги даже някои пъти по-често, но аз съм точно като тебе, адски педантичен и все нещо търся, гледам да няма някакъв проблем, цветове и като цяло след като работя основно с цвят и съм адски педантичен на тема цвят, това ми е много важно. Много ми е важно принта и принтери, профили, калибрация, всичко това, за да мога това, което работя, също да мога да си го изкарам и на печат и да знам, че гордо хората, гледайки ми работа, ще виждат също. Добре, ти по едно време имаше собствен принтер? Все още имам, само че големия професионалния го махнах, отиди при Кирил, пък си взех новата серия... Про 300 на, или не, про 1000? Не, на Epson. А, на Epson. 8180 ли? Обещал съм на Чекъров, на Жоро ревю, просто не ми остава време. Подготвил съм харти, профили, калибрации, всичко окей. Okay. Не остава време. Добре, това идеята е, всъщност ти, друга част от бизнеса ти е продажбата на отпечатани копия. Ами, почти вече няма време за това. Сега по-скоро се подара към сесии, към сватбите, на всички младоженци си давам. Нещо, което аз препоръчах, понеже бях, знаеш, че с Canon ходя на събития. И да. Тази година се занимавах с принтерите Pro 300. Pro 300 е чудесен, всъщност и него мислех да си взема. Имал съм Pro 1000, да. По-добрия хилядарката, между другото, ама ще обяснявам после, що. Хилядарката, единствено дразнещо нещо, постоянното гълта е намастило и намастиляване да мокри главите, нали? Това ме дразнещо. 300 гълта повече. А, то аз мислиш, това са го даже оправи. Защото с Epson-а, в момента с този Epson, който е с не пигментите, с дай мастилата, нямам никакви проблеми. Аха, ти си за лония 32... Не, 8.1, какво е? Новия, който е A3+. И реално се оказа, че... беше един такъв доста компактен. Не, много компактен, но да, спрямо P5000. Точно на такова бюро съм го сложил и го държа. Едната ми остъклена тераса съм е направил на принт-център в момента. Харти, всичко, принтера е така, всичко е там и го държа. То е Wi-Fi, седи си, пускам си отвътре компютъра, само ходя и ги вадя и дигам тераса ми е принт-център. Преди няколко седмици обяснях, понеже говорих за принтери, че никога не ползвам Wi-Fi, поради просто причина, че не знам кога ще ми се издъни рутера и ще ми спре на средата на това. Аз съм си го вързал към мрежата просто. Преди бях така в студиото с големия принтер, P5000, директно заболен с кабел, да ти е сигурно и спокоен. Да. Но тук, понеже е трудно от тераста, кабели, сме и жена ми пуска печат и аз с два лаптопа постоянно и още един настолен компютър, си се сложно е да пускам кабели, да вадя, да вкарвам или в мрежата. Wi-Fi-а... Той пак е към Wi-Fi-а, нали? Да. Ама е въпрос на късмет понякога. Еми, много рядко ми се е случвало да не стане нещо и то обзето ми се случва не на Windows, а само на Mac-а. Там драйверите с Epson на нещо не се разбират. Имаше драми в началото. Ти пак имаш късмет, за Canon-а няма драйвери, просто си работят. Epson, ако няма драйвери, не мога да го пуснеш. Има там някакви дженерик неща, но не се разбират с поне 7 единици. Не знам как вече е с интелските макове. Аз съм фен на печата. За съжаление, моят принтер го няма. В момента съм го дал. Иначе аз имам 300. Да, но на негово място има хартия. И това с хартиите също е друг голям филм и много хартиите, между бюджет отива там. Като каза, има в момента Жоро е пуснал сребърни, не сребърни, такива метализирани хартии, които са много интересни. То с моя шум и мат и бледицетове не съм много за металик неща. Ама ти пробвай. Но реално печатаме, аз знаеш, че обичам пак по винтич ретро визията. Как ги намери всъщност, как си намери цветовете, които са в момента, защото когато ти започна да ги правиш, тогава не бяха чак толкова бума с инстаграмите, нямаше готови комплекти, нямаше нищо. Общо взени в началото в Photoshop. Имах приятел, който беше много силен с Photoshop, сега е гейм дизайнер.
Той много така ме е светна на някои неща в Photoshop и съответно color grading-а в началото оправих на усет. Смисъл, как ми харесват нещата, как се преливат. Това, което съм виждал на филм, реално, защото знаеш, че зад филма винаги седи така, един сериозен екип от хора, които особено цветните филми и опита на много фотографи там. Та в общи линии си харесвам някакви цветови хармонии и така работя. И реално напоследък гледам въртя го, случа го, опитвам, по-бързето правя няколко варианта. На мен най-важен ми е скинтона. По-златисти, леко по-розови. Затова харесвах примерно и Leica и Pentax, защото те запазваха магентата и розовия цвят в кожата и хората изглеждаха по-живи. Докато аз всячески се мъч, понеже съм целият червен, как ме гледаш как да си изчистя магента от мен и да стана по-китаец. Затова снимаш с Canon. Това, нали, като каза китаец, това се събазикахме, че реално всичките апарати важат жълто-зелена кожа, защото се правят от японци, от жълтите раси. И затова снимаш с Leica, защото има малко европейско. Там европейците изглеждат по-естински. На Leica кой прави сензор? Преди го правиш Kodak. Сега някакви, не Арабия, ама къде го правят? Ето и жена ми даже се появи тук, египтяни, някъде в Египет. Не съм сигурен кой тежка, прави. Тежката ми е лайката при положение, че някак да се докопна, да се порадна. Това половинката ти беше. Да, мина. Като каза половинката, я кажи семейната фотография. Семейната тръгна от покрай сватбената. В началото са булките, после идват семейната и всички други неща покрай децата, които се появяват в последствие. Нали? Първо снимаш сватба на едни клиенти и после кръщане на семейната. Да, ама на мен въпросът ми беше по-провокативен. Как снимаш твоето дете? Трудно, че нашия най-послушния не сиди на едно място и винаги имам все недостатъчно снимки и всяка седмица на жена ми казва и кога ще го снимаме и това е... Добре, разполагате в момента с най-съвременна фототехника, с един от най-бързите фотоапарати. Абе, не говоря за студио, говоря за навънка с фокус по око, фокус по мигва, по лява, по дясна, по ноздра сигурно скоро ще има. И въпреки това... Нали знаеш, че за мен е важен всичко израза, позата и прочее, с едно малко дете, което... Особено като си му родител, нали, тате и тръгва да ти бърника по копчетата. Е много трудно. Още не сте на този етап, в който стой мирно означава стой мирно. Няма. Стой мирно. Дори да яде и да прави нещо, пак за много кратко време стои мирно. Много му се кефя да го снимам. Даже жена ми има много хубави снимки негови, но трябва просто да го фаниш настроение. Обикновено това настроение не е по време на златния час или на изгреб, разбираш. Те в общи линии за това готините ми кадри, смисъл, които аз се радвам и се гордея, не толкова, нали, че снимам моето дете, просто като фотография са малко. Иначе снимки с телефона, бол, снимки с апарата пак по екскурзии насам като сме ходили, също има много. Но ето нямам с него и двойни експонации. Там... Разбираш, с него ще е малко. Заръча е фокус да не говорим, нали? Сега обаче си реших проблема с въртеливото боке, с... Ерките, нали, имат адаптери, които имат дроп-ин филтри. Mm-hmm. И с едини дроп-ин филтри, които въртят букето. Сериозно? Да. Да видиш. Чака го после сметница драми, но като цяло го ползвах и сега трябва да си купя някаква 85F, за да мога да мине през адаптера. Но тук от два дена съм с една 40 на 1.4 сигма, много тежка сигма. И така само го пробвах на цветенца. Не смех да го пробвам на сватба реално, защото последните 3 дена на сватба снимах. Но го пробвах на цветенца и резултата много ми хареса. Те има два варианта на филтъра. Един, който върти повече, един, който върти по-малко. Аз съм с по-малко въртящия, така по-нежния. Който много близко до Helios 8.5 на 1.5 горе-долу. Нали не е като 5 свалите, особено те, които са с буке контрол и има шеринг. 55-цата ми е любим. Да, ми. Ама е ръчен фокус. Колежката си взе то новия, който е за безогледалки, 55 лет. Точно, да. Значи го имаме в студиото, порадвахме му се. Даже на Коледа слагахме и снежинки, блендички и така нататък. Правих някакви неща с него. Много е готин, защото наистина ти позволява абсолютен контрол и само той ти стига и като фокусна дължина, и като всеки вариант. За нашия па блендички. Се радвах във Виена преди няколко години, като го пробвах. Да, ти имаш такива само букета на. Само букета с фестивала, дефокус. Там, коледните базари. Хубав е ръчния фокус. Мисъл, ако не ти мърда много модела, нямаш никакви проблеми. В смисъл за деца над там 7-8-9 години, които вече седят и всякакви по-нагоре изрели хора, с съвременното Live View, Zoom и така нататък, защото и аз малко
Всички с очите вече. Да, трябва очила. Та, реално с Pentax през оптичния визиор трудно ми се получаваш перфектния фокус под 2.8 бленди там. 1.4, 1.8 вече тук има, тук няма бяха нещата. Но както има Live View, просто е толкова лесно. То не е Live View, ми просто си е View-то. Е, на, да, на, на DSLR, те пък на стея, да. Електронния визиор с пикинга. Имаш си пикинг, имаш си зум. Та реално в момента много си ползвам и по сватбени сесии ръчнофокусни обективи. Един... И, и дори фишайчета си ползвам много често в танците. Ти са, няма никакви проблеми. Един такъв въпрос. Остава ли ти време за лична фотография? Ами почти или не. Или поне за сега. Жена ми вчера онзи ден ме пита кога ще ме направиш на профилна снимка нова и аз не отговорих и голям скандал стана. Ух! Та, кога ти каза? Имал съм един скандал и аз с моята половинка, но това беше преди 9 години. Не искам да си припомня за какво стана, ама не ми говори 3 дни, беше кошмар. Та в общи линии трудно, трудно и това се планирам и нещо се сметките иззад криви. И не знам, дори ето и за малкия... Тя мина пролета, докато се наканим да го поснимаме. Сега нещо на конче съм решил да го кача. Някакви такива неща, пак да гоним златния час. Но то всеки уикенд снимаш нещо, през семейства други ангажименти. Това ли е фотографията за тебе? Твоята фотография? Моята фотография, освен някои готини снимки на сина ми, няма как. Реално, последните ми две сесии, едната от октомври, другата от преди няколко седмици. Това е. Това ти е времето за тебе. За половин година. И понякога, когато имам интересни булки, си крадвам нещо, което е за мене. Което е пак двойна експонация обикновено, работа с светлината, нещо по-чувствено, по-интересно, по-различно. А повечето комерциални клиенти такива фотографии така ли не, че не харесват. Но аз си успявам да си открадна и покрай комерциалните проекти, покрай работа също, някой готин и красив кадър. А от време на време има и такива сесии, които са изцяло, нали, комерциални, платени. Но хората пък търсят точно това, което прави, защото ми знаят портфолиото. Това ми е най-големия кеф, нали, когато се случи. И реално се прибираш си 50 кадъра изцяло, от които отбираш 20 и всичко е чудесно. Но това са вече много така редки случаи. Добре. Дневен или нощен човек си? Ами вече май съм... В смисъл, по-скоро нощен съм. Ако има се преди, че по-рано от 2 часа на посек трудно мога да си легна. Работя, знаеш, че обикновено винаги снимаме се след обеда по залез и после продължаваш работа. Така че моят ден почва на обяд и свършва. Да, то заради това, като се чувахме, много се чудих по кое време да ти звънна и викам, бе, я да мине някакъв такъв малко по... Малкия също, то не е съжалено, да, просто знаеш, всички хора стават рано. Нашия синковец по-рано от 10-11 трудно отваря очи, което до някъде добре, защото и ние си поспиваме, но като цяло трудно е си ясти там, детски градини и прочее, всичко, училища, всичко почва от рано. Така се стана в 10 на обяд, гледам да избегна задръстването, ако трябва да пътувам из центъра насам натам. В общи линии съм свикнал и много трудно ще им бъде сега точно заради него да минеме на ставане в 7, в 8. То още тъмно навън, някак си не го усещам. Е, как ще е тъмно? Аз понеже все пак за разлика от тебе ставам в 7. Зимата. Не всичко е зима. Да. Не всичко е наотяга. Особено тук покрай ковида много се улежахме, така да се каже. И много се разглезихме и станахме по-мързливи от гледна точка на това. В смисъл, при даже срещи си правях рано или преди обяд. Сега среща преди обяд почти няма. Всичко е след обяд, обикновено хората след работата, да. А и реално наистина то е трудно да снимаш на изгрев, така че не се мъчим за изгрева, гледаме, хваним залеза. Не, то изгрева, между другото, ако трябва да сме честни, е малко трудно да снимаме, защото е много къс. За, да, за разлика от златния час. Да, който е доста по-дълъг, може да се понагласиш, докато изгрева просто штрак показва да. Слънцето и изведнъж там много светло. Така е. И вече не ти харесва. Нещата, да. Това е за тези, които всъщност не снимат толкова често изгреви. Аз като по-рано буден, някъде като пътуваме, винаги се опитвам да снимам изгрева. Май го, аз станах на 50 години и почна да ме мързи и меле. Не, имам няколко такива, защото съм се хващал на бас, къде жена ми, къде с нещо по морето, това, но имам някой друг изгрев, нали? Не, като да съвсем, даже и с модели, така, имам два изгрева с показване на слънцето, ама те не са за тук, за аудиторията, за по-масовата. Та, имам изгреви, да, не, като да нямам. Но наистина за това трябва много така ентусиазирани модели, които нямат проблем с ранното ставане. Най-вече. Да. Защото трябва да... рано гримиране. Да, рано гримиране, защото тя жената не е като мъже да хова. Тя дори да хвърли букука и трябва да се нагласи, е по-сложно там. Добре, в момента, понеже половинката ти мисля, че тя е дизайнер,
графичен, да. Стана ли се мен бизнес фотографското или всеки си има някаква отделна линия, която ти е хванал? Ами, той нейният бизнес се вече прави покрай малки детски аксесуари и прави дизайн на някакви неща за детски стаи. Но пък тя е една от малкото хора, които съм успявал така да обуча и да ми помага с обработката. И съм, не знаеш, че адски много курси съм направил, много хора съм обучил. Моето усещане за цвят и пак и с нея се караме, нали? Но като цяло най-малко препипвам после нещата след нея. спрямо други колеги, на които съм поверявал после обработката. Ами все още сами си, всеки сам си обработва снимката, защото сме много различни като визия, но пък за... Това е лошо, всъщност установих да имаш половинката да е дизайнер, защото много неща забравих по Photoshop. Поради проста причина казвам, тук трябва да направя нещо и това ще ми пука. И тя докато ми каже, каза по-добре да го направи, става, разбира се, и по-хубаво в интерес на истината. Жена ти, всички сме използвали нейните дизайнерски услуги, но е факт, че аз вече почти няма време, жена пък няма време прави такива неща, които... шефът ти правеше. Да, в общи линии, в момента като ми се наложи точно нещо, което и жена ми Елена не мога да свърши, и двете са ми се заети и накрая пак аз си го свърша. Но поне жена ми се доуча, тя знае някакви неща чисто дизайнерски и графични в Photoshop и дори илюстратор, което аз не съм и отварял май през живота си. Така че понякога тя ми помага, пък аз помагам по-скоро за Photoshop и точно да обработя някое изображение, фотографски неща, нали, допълваме се. Просто за нас в момента все още най-големият проблем е времето. Вижте, от както се роди малкият. По принцип, да, детето е... Организацията нещо, което... много ни куца. И все няма време, все сме недоспали и все работа, нали, тук да ме извиняват и клиентите, че понякога позакъснявам така с сроковете, но да, напоследък се... Уж няма работа, пък все си затрупан с снимки за обработка, знаеш как е. Кой си говори? Говорих си на времето с Ясен Джабиров, мисля, че беше. Той е такъв дронаджия, снима някакви неща и казвам, как ти се отрази COVID? Много добре успях да си почина. Ами, аз не успях 3 месеца в началото, когато всички си почивахме. Както казва, толкова много работа бях поел и всичко това и не можех да е това. И тук намерих време да я свърша. Сега живот и здраве, надявам се тия неща малко да подприключват, да не ни заключват вече и да стабилизираме нещата. То дойдоха други неща, както виждаш, че инфлацията така също покрай и войната и другите неща доста изостри и направи клиенти по-чувствителни. Но пак пролета винаги раздвижва нещата. И лято, знаеш, че е по-свободно. Хората, те в България, че забраха за COVID отдавна, но като цяло мисля, че вече трябва да се случват пак нещата. Но ето и за мен също COVID-а ми даде така, всяка година ми дава по 1-2 месеца, последните 2-3 години, някакво време, в което да направя сайта си, да направя сайта на жена ми, някакви такива неща, да обърна повече внимание на малкия на семейството. Така че да, не е лошо понякога. Всяко зло за добро понякога се казва. Има хубава страна. Успяваш да предадеш всичко и да почнеш пак от нулата. Не знаеш, винаги те чакат 3-4-5 сватби и няколко сесии. Изведнъж нищо не те чакат. Ама ги свършваш и сезонът почва от начало. Добре, поне сме към края. Малко спам, както се казва, прекъсване за реклами. Утре е вторник, редовната статия в фотокафе ще е за един обектив, който е толкова голям. Уфу! Ленс се води, прилича на летяща чиния. Вече аз искам такива, защото вече няма обектив под 900 грама. Той е лещичката му е колкото нокътчето. Тук много шантово рисува, има кършив по краищата. С нещо тип пинхол усещане или... Като полароид усещане е по-скоро. 18:6.3 диафрагма, за APS-C е правено обаче. А, за APS-C е лошо. Ще е много черно при мен по края. 28. Не съм го пробвал на... Всъщност пробвал го на Sony-то, ама... го превключих на кроп. Ама като го сложиш на Sony-то, го превключиш на кроп, това ще го разберете от статията. Color Shift-а по краищата изчезва, не е чак толкова много. Абе, интересен обектива, утре статия, следващата седмица макро. Много съм хепи, че ни уважи. Аз съм хепи, въпреки закъснението, добре. Шефа там на някакви проекти да сътворите сега покрай време. Лятото всичко, пък и може да се видим на попържола някъде. За пържола не си станал вегетарианец. Няма шанс. Освен, че си скъсил малко брадата преди... Това аз заради тебе ходех на фризьор, стига. Вика, малко съм по-така угледа си. За пред хора съм днес. Добре, радвам се, че днеска бяхме заедно и до следващия понеделник. Живот и здраве!